We keep doing a little bit more to Boretum Park. И още малко по-държим от Boretum Park. Наистина е много готино. Adem böyle geçelim mi çıkalım? И какво мислите, хора, за Нотингъм Арборетум парк? Не е ли прекрасно? Не знам, на мен много ми хареса. Между другото, от другата страна също е много красиво, но аз започнах малко късно се сетих да направя това видео. И смятам, че има много хора от Нотингъм, които все още не са идвали тук. Но аз просто мога да кажа, че е прекрасно. Лятото за пикник може всеки да дойде с семейството, да си играе федербал, да си чете книга, да си почини малко. Много спокоен парк. Лятото често идваме тук, понеже най-много тук ми харесва. Yaptın mı? Oh my gosh. Bu Fortnite gibi bir tane yer benzedi. Değil mi sen at o yerden? Rebels Roost. Тук вече продължаваме към изхода. С три входа. Dur. Ben bir tane foto yapıyorum. Понеже Bir tane платим foto тук. yapıyorum kendime. Nerede bu kamera? Лятото просто правят и концерти в ето и нещо. В момента е затворено. Ето и синито лятото постоянно правят концерти. И това много ми харесва. Ето Джихан си прави селфита. Майлон. Навсякъде е пълно с катерички тук, макар че изтървахме да ги снимаме. Но е прекрасно е. Наистина ви препоръчвам хора да идват тук, макар че аз изпуснах бая. Много вкусно се сетих да снимам. И така. Ето, нашия Джихан се снима. Bilişimde şu fotoğrafları isterdim. Benim kim zaman topladı? Benim bana çok sıra. Oh, I'll send you a big photo, man. I'm too good. И вече продължаваме изхода. Тук напред
Това е другата част на парка, където е прекрасно, наистина. Където стават фестивалите, игри, просто е страхотно и там. Dacă metre. Dann sollten wir mal 11 Meter. Ето и изхода. И пък О, трябва да не го залгавах. хода към. И това е. Just good photos of him. И вече завършихме видеото. Айде, чао, лека. И наистина препоръчвам Нотингъм Арборетъм парк, който дойде в Нотингъм да го посети. И на живеещите в Нотингъм. Айде да видим как ще излезем.